Слава на Бога! Аз се казвам Андрей. Слава на Бога, аз казвам Марина. Искаме да ви насърчиме с някои неща, които вярваме, че ще са ви за благословение на вашия брак. Първо, моята съпруга ще ви насърчи. Бог да ви благослови. Жената е тази, която държи семейството си, а мъжът е този, който го храни, а Бог е този, който ги благославя. И двамата са стълбове на едно добро семейство, а основата на това семейство е самия Бог. Всяко семейство трябва да гради върху основата Христос. Амин. Бог да ви благослови изобилно и аз искам да ви насърча с един кратък стих от Еклесиаст, 4 глава, от 9 до 12 стих. И там пише: по-добре да са двама, отколкото един, понеже те имат добра награда за труда си, защото ако падне единят, ще вдигне другаря си. Но горко на онзи, който е сам, когато падне и няма кой да го вдигне. И ако легнат двама, заедно ще се стоплят, а един как ще се стопли сам? И ако някой надвие срещу един, който е сам, двама ще му се опрат. И тройното въже не се скъса скоро. Бог да ви благослови изобилно и вярваме, че това ще ви е за благословение. Бъдете благословени!